Намираме се в модерен многостаен апартамент в квартал Красно село. За плочки от антрето използвахме комбинацията между първата декоративна мазилка и елегантното метало, заедно с акцентния прогрес на пода, за да придадем свежест и динамика на пространството. Същата подова настилка преминава и в дневната, която е фокусната доларка на цялото жилище. Използвахме плочката от антрето, за да изградим куфър на телевизора при входа на трапезарията и при гърба на кухнята. Мебелта е изцяло от MDF, като комбинирахме фурнир с пастелен син цвят. Дивана и трапезните столове са акцента на помещението със своята дъмавка в наситена охра. Типично индустриалното релсово осветление в комбинация с бетоновата визия допълва разнообразната бленда от стилове. Отивайки към спалнята, влизаме в едно стилно помещение за отдих, допълнено от елегантна тоалетка. Меките нюанси от цялостната визия на жилището са пренесени в помещението с цел максимално спокойствие. Топла амбиентна светлина от скритото осветление завършват цялостната визия. В жилището имаме две детски стаи, като в момента се намираме в момическата. Тук добавихме овални форми и меки цветове. Нишата на работното място е обвързана с гардероба, който обслужва и голямото легло. На другата стена имаме корпус на мебел, която е изцяло предвидена за складиране на играчки. Сега преминаваме към момчешката детска стая. Тук имаме голям гардероб, който оформя нишата за леглото. От другата страна имаме бюро с етажерка за книги и крачки и допълнителен шкаф, над който ще се появи телевизор за PlayStation. В непосредствена близост до детските стаи са поканите. Тук отново може да видите нашата любима плочка, която комбинирахме с дървесен гранитогрес, нареден на шаблон. Санитарията в банята е решена в два цвята, бял и черен над, а пространството над структурата усвоихме за допълнително място за съхранение. Втората баня е помощна и основната й функция е на малко помещение за керамната изсушилница. Имаме зона, която е оформена с помощта на акцентни полки. Последвайте Nordica Studio, за да виждате актуалните ни проекти.